Материалите на ужаса, когато ефтиното излиза грозно. Понякога дизайнерът не е само проектант. Той е спасител. Спасява от Pinterest, от ще го направим, същото, ама по-ефтино. От строителни митове и спестени материали. Ние ще говорим за това как клиентът понякога се вярва, че материалите не са толкова важни, докато не се озове с издути плотове, с ронещи се ръбове и проект, който изглежда като от изложба за фалшив лукс. Първо, масив от ПДЧ. Преступка, която не минава. Класическата сценка. Клиентът показва снимка на фрезована кухня с дървени, орнаментирани въртички и пита: може ли същото, ама по-икономично? Икономично със сигурност може, да. Същото не. ПДЧ не се боядисва, не подлежи на фрезоване, не носи на релеф. Това е плоскост от частици, която е слепена между две ПВЦ фолиа. Все едно да искаш ръчно изработен костюм, но от дъждобран. 2. Плотове и гърбове на кухня от ПДЧ. Илюзията, която се разпада тотално. Това е голяма заблуда. Ще го направим, ще сложим ПДЧ плот, ама хубав, с водобран, или пък с кант. Ще му сложим силикон навсякъде и така ще го запазим. Няма как да го спасиш. Влагата, топлината, парата, всекидневието го убива. Един горещ съд и веднага си имаш кратерче на плота. Малко вода, особено по кремивката, и краищата започват да се надуват. Това не е плот, това е консуматив, който струва скъпо за смяна. 3. ПВЦ фолио. Това е лъскавата лъжа. Изглежда като лак, свети като боя, но е просто една лепенка. ПВЦ фолиото се бели, пука се, лющи се, при влага и топлина. Понякога се отлепя дори от нова мебел, още при самия монтаж. Клиентът си мисли, че получава гланцова кухня. Истината обаче е, че все едно да си тапицираш колата с някакъв вид найлон и да го начеш кожа. Супер краткотрайна визия и съответно дълготрайни разочарования. В заключение, ефтиното си има цена и тя идва после. Истинският добрият проект не се прави от фалшиви материали и някакви временни решения. Интериорът не е само снимка, то е едно ежедневие. Трябва да издържа на ползване, не само на лайкове във Facebook и Instagram. Дизайнерът не е тук, за да вдигне бюджета. Той е тук, за да го защити от грешки, от майчите мини и от ефтиното, което винаги изисква.